Молим за вашите аплодисменти. За водещите на QA Challenge Accepted. Ейте, как сте, а? Добре. Аз се появих. Ела изгрей. Здравейте и добре дошли на QA Challenge Accepted. Това е едно различно събитие, което се организира от професионалисти за професионалисти. За нас е удоволствие да сме част от екипа на нашите любезни домакини. Един специални аплодисменти за тях. Аз мога също. Сега искаме любезно да помолим, който от вас още не е седнал. Сега е момент да вземете вашите места. Заповядайте. Да се настаним удобно. Здравейте, заповядайте и вие, седнете. Вече там има... А, така, добре, страхотно. Ами вече молим за вашето внимание. В случай, че имаме вашето внимание, моля да изкрещите бък. А, така? Как, как? Три, четири. Там отзад какво става? Имаме ли там някакво зад? Там имаме ли вашето внимание да чуем? Имаме ги! А сега ще опитаме всички... Само вие! Ама, да, моля ти... Покажете как се прави! Вие сте! Какво стана? Вие сте! Хайде заедно! Какво става тези? Аз мисля, че тези не са закусвали, тези са закусвали. Браво! Така, сега само да ви кажем, че употребата на мобилни телефони по време на конференцията е напълно разрешена. Може да снимате, да поствате, да тагвате, да хаштагвате с хаштаг челлендж. Също така, не знам колко от вас има 3G, но за тези, които няма 3G, в залата има Wi-Fi! Yeah. Аплодисменти за Wi-Fi-а! Така, паролата може да я видим тук. Мрежата е София, паролата за тази зала е средец 357, а за съседната зала е Blue Grand G3. Да, благодаря. Така. Аз пък предлагам да направим сега един стрес-тест. Така, като за начало. Готови ли сте? Готови ли сте? Моля всички... Не, готови се, готови се. Виж как слушат. Моля всички да извадят телефоните си. Ето го моя. За начало. Ще става папката долу. Така, без да се хвалим. Ето го. Без да се хвалим. Да извадим телефоните си без да се хвалим. Моя е доста голям. И да направим по една снимка, като кажем всички бък. Хайде. Ние селфи ли си правим? Ние си правим селфи и вие си правим. Аз ще снимам обаче хората. И искаме да плащате. Чакай сега. Готови ли сме? Телефони? Айде на три. На три снимаме. Готови? Какъв е този телефон там сега? Едно, две, три. Бък, снимай! Бък! Нищо не снимаха. Аз кой снимам? Аз снимам хората. Ти какво снимаш? Готово. Имаме някакво. Имаме ли снимки? Имаме. Горе-долу. Само за да продължим напред, ще трябва да, обаче да се включим с една кратка инструкция за безопасност. Това е много важно. Да, заповядай, знаете, колега. Здравето е на първо време. Чакай, че има хора, които още продължават със селфитата. Това няма да спре до финала. Така. И сега, на вашето внимание. Залата, в която се намираме в момента, има един авариен изход. Той се намира в дъното. В дъното, колега. Точно така. За тези от вас, които носят ръчен багаж, можете да го положите на седалката пред вас. Не така, както показа колегата, без да го хвърляте. Може да го сложите на седалката под вас. Така. В случай на разхерметизация, нищо не може да направите. В случай, че някой от лекторите каже нещо смешно, ще ви помолим да си изпънете ръцете рязко напред, да ги сгънете в лактите, след което да плеснете силно. Силно, колега. Можем ли да го пробваме това? Изпънете ръцете рязко напред, свиваме в лактите и пляскаме силно. Браво! Ето виж! Може, благодарим ви. Така, след като вече сте сигурни и се чувствате в безопасност, може да продължим напред. Това ли е от инструкцията? Това е от инструкцията. Благодаря на тренировката е готова. Благодарим на инструкциите. Сега продължаваме с тези от вас, които виждат чудесно. Обръщам се към тези от вас, които виждат чудесно и са на перфектни места в залата. Искам да кажете супер! Който виждате? Моля ви! Само вие! Еми, май да!
А сега тези от вас, които виждат добре, да кажат добре. Добре, сега може би ще имаме най-голям успех, защото следва тези, които са на най-ужасни места. Моля ви, извикайте ужас! Аплодисменти за тези наши приятели, които са на тези ужасни места. Да ги подкрепим, тук е момента. Аз ще ви го разкажа после, то е доста интересно, ще видите. Така, продължаваме с тези вас, които имат рожден ден. Има ли някой с рожден ден? Натрупваме малко лична информация. Така, има ли някой в залата, който има... Добре, продължаваме с тези от вас, които имат любовница. Мъже, вие сте. Дигай. Горе ръцете. С любовница? Вие сте любовница. Така ли? Не. Тези от вас, които имат любовница... Нека изкрещат любовница! Но виж, жената иска да ти каже, че има любовника, ти приемаш само в женски род любовница. Ето, това е дискриминация абсолютно. Тя има любовница. Тя има любовница. Аплодисменти за жената. Аплодисменти за тази жена, която се усмени да окаже пред всички. Страхотно. Тези неща се помнят завинаги, нали? Така, кой от вас има незаконен син? Продължаваме. И сега, любимото ми, кой е дошъл днес само заради алкохола да извика алкохол? Който, да сдигнат ръцете тези от вас, които са взели пари, за да дойдат днес. А сега да сдигнат ръцете тези от вас, които са дали пари, за да дойдат днес. Това е добре. Шанс. Много ви благодарим. Много ви благодарим. Добре, след като ние вече се запознахме долу-горе с вас, продължаваме нататък с по-сериозната част. Искаме да обявим сега нашите спонсори. Точно така. Сега аплодисменти за Paddy Power, EPAM и Luxoft. Силни. Искаме изключително много да благодарим също така на Questers, Milestone и Tolia. Както и на Proxiat, Scale Focus и Beat Gaming. И едни специални аплодисменти за спонсорите на нашето After Party, Top Tao. Най-силните! Продължаваме. Тук сега ще ви се изметнат китките от пляскане. Елфи Турс подаряват екскурзия до Санторини. Сега ще ви дам още една много важна инструкция. Ще ви станат много инструкциите днес, затова така избирайте кои да слушате, но тази е много важна. Може да спечелите екскурзия до Санторини. За тази цел трябва да погледнете внимателно в турбичките си. Някъде там сред хилядите хубави неща в турбичките да има един каталог. Плешки, в каталога да имате малко талонче. Да. Има каталог. Чакай. Има малко талонче. Имаме. Ето го каталога. Той изглежда точно така. Бъркаме вътре. Изваждаме. Ето това листче. Там попълваме. Това, което име, пише вътре. И фамилия, запис... имейл, телефон. Точно така. Да, и всеки от вас, уважаеми мъже, който иска да заведе Анелия Луцинова на тази почивка, може да го направи. Никога не съм ходила в Санторини. Така, най-важното нещо е след като попълните ето това нещо, да го пуснете в урната, която се намира на регистратурата и по този начин ви участвате в томбулата за печелене на тази награда. Много важно нещо да ви кажа е, че тегленето ще бъде в края на днешната конференция. Много важно е вие да присъствате в залата, защото ако вие не присъствате, ще изтеглим друг човек, който присъства и той ще спечели. Шанс. Затова присъствайте. Имате ли въпроси относно томбулата? Аз как да участвам във въпроса? Аз как да участвам? Да, всички се разбрали. Така, друго много важно нещо е да ви кажем също така за нашите партньори от CTB. Ако сте решили да се сертифицирате, проверете си внимателно почтата, защото те са изпратили промокод на всеки един от участниците в конференцията за специални отстъпки. Можете да намерите, може да ги намерите и тях в фоето и да потърсите повече информация. Аз пък искам да кажа нещо друго. Искам да кажа, че... Типа! Благодаря ви! Че Challenge Accepted, да, ви дава уникалния шанс да се изявите като лектор в рамките на 7 минути по време на Lightning Talks, които са малко по-късно. Можете да се запишете на регистратура и да споделите нещо с колегите си, да кажете стихче, например, да изпеете песничка или каквото вие си решите, стига да смятате, че е интересно и ще бъде интересно евентуално за всички тук. И още нещо, колеги. На ваше разположение има кафе, чай и сладки отвън, които са предоставени от нашите спонсори. Разбира се, всичко е напълно безплатно, така че му се насладете.
И една молба на регистратура. Сме сложили специално място за капачките от бутилките с минерална вода. Събраните капачки се рециклират, а средствата отиват при хора в нужда. Благодарим ви. И още една информация от нашите партньори от Olimex. Има workshop отвън, който вие може да се включите в техния кът на входа на залата. Там ще си играем с един паялник. Доста интересно, всеки от вас, който желае, може да види как стават нещата там. Добре, а сега, за да не ви отекчаваме, пристъпваме по същество. Време е да започнем с първата лекция. Първият наш лектор е Божидар Бацов, опитен софтуерен инженер, перфекционист, ценител на качествения софтуер, немската и ирландската бира, приключенските романи, ролевите игри и фантастичните филми. Божидар ще се опита да ни отговори на въпроса, що е то качество и защо трябва да ни грижи за него. Има ли универсална рецепта за създаването на качествени продукти и кой е отговорен за един качествен продукт? Госпожи и господа, вашите аплодисменти за Божидар Бацов. Thank you.